В момента съм се запътил към едно уникално студио на 200 метра от пясъка в Свети Влас след основен ремонт. Вътре направо е бомбон. Студио след основен ремонт. Просто красота. Погледнете само какъв детайл. Всичко е новичко. Спретнатичко, чистичко. Красота. Готово за отдаване под наем, за ползване. След основен ремонт, нови мебели, всичко е новичко. Просто нямам думи. Красота. И си имате и малко градинка тук, гледка към басейна и територията озеленена, поддържана.